Отиваме до 7-Eleven в Тайланд да си вземем кафе. Ще си взема едно бананово мляко. Hello! I cappuccino. Big. Yeah, yeah. Thank you. Hello. Ето това трябва да си взема, приятели. По-късно ще мина отново. Капучиното, шоколадчето и банановото мляко ни излязоха около 5 лева и 80 стотинки. Обратно в хотела съм. Сега ще направим тейст тест на нещата, които си взехме. Айс капучино. Точно от това огромно нещо имах нужда. Не е лошо. Млякото. Това ще подслади малко. Това е много хубаво. И шоколадчето. Very nice. Не забравяйте да се абонирате за YouTube каналът ми, където ще виждате тепърва много влогове от тук. Невероятно място, в момента се намирам в Ао Нанг. Хората, културата, природата просто е зашеметяващо. Страхотно е. А сега ще ви покажа гледката пред мен. Просто е невероятно. Последвайте ме за още видео от тук и enjoy!